да, но понеже диктатора е копазът от народната любов. Ето затова монопол върху идеите на Апостола не може да има. Може да има монопол само върху мястото, където е построен паметника. И то само за днешния ден, за този час, докато не пробиеме този кордон, който е незаконен. Това е първото правителство за 23 години, което са хората се върват на Апостола. До сега не е имало. Положение е убедено. Нарушава конституцията. На празника на Левски нарушава предния лев и господина Бойко и Цветанов нарушават конституцията. Кой не е министр? Няма право военна техника да изкарваш там необъдено военно положение. Има си конституция, кажете я на право. От никто да ни пази се! Ние сме терористи! Ние сме терористи! Ние сме от Алкайда! Това е демокрация! Дали? Thank you.
дай някой да не ме пуска само. Ева. Ами освен, че душа... Е, няма да ме пуска, да не се да радиш така. Да присняваш се. Защо пиете по мене? Йоти! Е, един чури! Един чури! Защо пиете по мене? Защо пиете по мене? Защо пиете по мене? Thank you.
Не знаю, что